Кафявата мечка живее в Европа, Западна и Централна Азия, чак до Хималайте и Северна Америка. В България се среща в Стара планина, Рила, Пирин. Но за нашата вълнуваща обиколка избрахме сърцето на Родопите – Девин. Общо за страната кафявите мечки са около 500, като 200 от тях можем да срещнем сред широколистните и иголистни гори на този приказен край. Сдружението на ловците и риболовците град Девин е основано през 1919 година. Днес стопанисва 55 000 хектара ловна площ в общините Девин и Борино. Спомага за развитието на ловните и риболовни спортове в района. Грижи се за екологичното равновесие на флората и фауната, стопанисва дивеча и опазва защитените видове. Укритието на върха? Не, тук по-ниско. Вече наближава. Ловно-рибарското дружество изградило укритие за наблюдение на кафявата мечка в околностите на Девин, в местността Чаирска река и край село Върбово. Ето стъпка на мечка. С нощи тук явно се е хранила. С ногтите е ровила тревата и събирала храна и личат и ногтите, но това не е много голяма мечка, средна мечка. Това е малко мече. Постройките са вкопани в земята и облицовани с дърво. Имат пейки за сядане, нарове за спане и тоалетна. Покрай пътеките и около тях са засадени много плодни дръвчета и храсти, които подпомагат естествената хранителна среда на животните. Кафявата мечка е най-едрият хищник в България. Има късо, но огромно тяло. Малки очи, къси уши и рошева козина, която варира от тъмно до светло кафяво. Въпреки че изглежда тромава, на къси разстояние може да тича с 45 км в час. Обича горски ягоди, малини, боровинки, диви ябълки и круши, сливи, мравки и разбира се горски мед. През лятото кафявата мечка прекарва по-голямата част от времето си в търсене на храна. Нужни са около 14 кг плодове на ден. Зимата, както всички знаем от приказките, се отдава на сладка дрянка. Женската ражда през 2-3 години от 1 до 3 мечета по време на зимния си сън. В началото бебетата са слепи и голи. Когато дойде пролета, те излизат от леговището, за да играят и да се учат на лов. Но там, където има мечки, има и бели. Аз съм любител пчелар. Стана наследство две пчелички от бащата на съпругата ми. И оттам започна да се занимавам. И до сега постепенно ги направих 4. Най-напред откъде е везва, предполагам, там понеже е смачкала тревата и това има и пръст. Разгънала тяловете и бутнала тогава кошера надолу. Да. Тук също отзад е разгънала тяловете. Има косми на мрежата и там. Тук преди 90-та година има един случай тук оттатък, където две пчелички, два кошера ги беше обърнал и от тогава сега пак се появява. Не очакваме, че се занимава сега с сливи, с дренки, капини има. Ама ето, че дойде на пчелина. Обикновено акация и билко най-вече. Но акацията, понеже много акация има тук, когато цъфти, тогава използват медобера най-вече пчелите.
Опазване и увеличаване популацията на кафявата мечка е една от основните грижи на дружеството. Събиране на косми и екскременти, оставени от тези на пръв поглед тромави обитатели на горите, имат за цел да актуализират броя на мечките в района, начина им на хранене и тяхното поведение. Изследванията дават сведения за размножаването им и тяхното здравословно състояние. За специалистите гарваните са добър ориентир, къде наблизо има мърша. Така наградата за нашата обиколка не закъснява. Този кон е изяден от мечка, според мен. По трупа, дори и за непознавачи като нас, ясно се виждат мечешките лапи. Ето виж, тук има и изпражнение от мечката. Трябва да вземем проби за анализ. Една клечка да направиш. В изпражнението се вижда, че е яла сливи. Това е прясно от снощи. Може ли да има днес, без да има вчера? Сещаме се да попитаме и за това. Но домакините не са забравили. Приготвили са ни изненада. Разказите за отминали времена неусетно ни пренасят назад във времето. Тази земя е дом на растения, животни и хора от хилядолетия. Следвайки извивките на планината, стигаме до една от многото пещери в района. Местността е Еминов дол. Наричат я пещерата на мечките. Най-старото леговище на нашите кафяви приятели. Тук е единственото място в Родопите, където са намерени останки от леопард от преди 30 000 години. За един човешки живот това е друго време, друго измерение. Разглеждаме, надничаме, дали и ние няма да намерим нещо. Няма селце в района, през което да минеш и да не спреш. Наредените по баира къщи, миналото преплетено с днешния ден, онова старото, което се стремим да запазим и модерното удобство, така нужно на всеки от нас. В такава обстановка наистина се чувстваш като собствен дом. А храната? Тук изкуствено нещо няма. Хляба е домашен, месото е прясно, меда е чист, планински, а за виното спор няма. От най-доброто. В тази част на Родопите се намират природните резервати Кастраклии, Казаните, Дупката, защитените местности Чаира, Девинска река, Триградското ждрело. Освен кафява мечка, в тези гори можете да видите още балканска дива коза, дива котка, сив вълк. Разнообразието на птици е очудващо. Скалолазка, черен, белогръб и сив кълвач, кукумявка, лещарка, глухар. А ако имате търпение, ще зърнете скалния орел или сокола скитник. А ако това ви е малко, ще ви предложат още конна езда, експедиции по дефилето на Девинската река, проникване в необлагородени пещери, планинско колоездене, риболовни почивки и какво ли още не.